Здравейте, аз съм Емо и това е следващия епизод от Minecraft Mini с глава над ми съм. Бях го убил, 23 декември. Както виждате, с нов лаптоп съм. Съжалявам, че не качих клипчето, но просто забравих. Когато беше Коледа на 24 декември. Съжалявам, но забравих да го кача. Но съжалявам. Само си влизам с моя логи. Той на той. Бяхме приятели с един Z-хака. Не знам къде е. И само хевам. И само хевам. Добре, той има супер вип меч и съм без броня. Малко срамно. Ето, Inno has a last by Stein by Frankenstein using Merry Christmas. Той преди беше админ. С хака. И метне ми лъка и ми вика, че съм му го откраднал на админа да ме банне. Бати лъжеца. Да не ми го е мятал. И той същото му написа. Да не ми го е мятал. Застелям си му. Той такова е късо. Ще лъжиш, окей, съгласен. На един приятел. О, стига да е. Отивам си в холма. Това е един приятел ми го пусти. Алекс, миналия клип бях на Коледния. Беше по-специален. Имах 5 златни ябълки. Ето моите глави. И оставих ги в честа си взема Кит Крисмас и нямаме ги главите. А тук е една глава. Ето. Кажете ме дали тази кирка е бърза, според мен е, защото има енчант. Ефективност 4, извинете, и нечетливост 30. Много е бърза и тази Алекс, който беше с мен в клипа, Кен да е, ако е на Майнкрафт е Кен. И си помисли, че съм на Game Mode 1 и вика, че кирката е хак. Herobrine 10. Herobrine 100 000. Herobrine, ама ако те килна на PvP-то. Не, ще почна какво е. Задържам 2 секунди. Пишете в коментарите дали е бърза. Как мислите? Ой, ако някой иска да играем заедно. Ай, пито! Ще го напиша. Но къде? В коментарите или... Не знам къде в коментарите или в... Това как се наричаш. PvP. И е този Final God. Трябва да го изместя, за да съм в топ 5. Ма той се винаги е с нещо дълъг броня. Ето, пак. Винаги, бе, винаги. Той е с моята глава.
Той е хак. Франк. Гадо. Да, без никаква броня. Така се прави. Пич. Снимам. Айде само не оставиш на него. Кой ще кажеш? Добре, значи минаваме мапа. Херовайн 10 000. 1 милион. Обърках се 100. 100 хиляди май беше. Да, 100 хиляди. Не съм се объркал. Умря. Нали е Херовайн 100 хиляди? Що толкова летват? Се говоря дома да не се лестат. Защото трябва да чакаме една минута. То живота ми ще се свърши след една минута. Една минута живееш една умира. Нямаше смисъл. Аз съм такъв на 9 години, безмислени работи си говоря. Ето, IP-то на сервера. Даже ви го пишем, има си инфо. Има си инфо. Ето, Heavencraft инфо. IP-то на сервера heavencraft.ddns.net. Добре. Защо? Много бе? Маш. Той си е за мен. Снимам ме, остави ме. Така. Дай си ми експит. Трябва съм 39 лева. Дома поне за края. Малчо. Кое? Кое ти на мен? Като те гледам къв си малък. Той и аз съм малък, на 9 съм. Може да ми се смеете. Но това е нормално, какво толкова, като снимам и съм на 9. Няма нищо лошо. Аз се забавлявам. Един вид, това ми е забавление. Така. Съжалявам. Леко. Дали да хапна, дали да хапна? Не. Като видя дърти лигата флешмен, полудявам направо. Аз нямам стрели, супер, вече моловете не пускат пари. Готин си, не чак толкова. Боя, Джими. Ей, Джими, Коста, Джимка. Аз ги бия с лук. Боже. Викам, що не умират, бе. Удар ги 5 пъти. Пожелайте ми късмет да стана 39 левел за края на клипа. Родове, Сереби, Смелс, Поло и Стеф 09. Сам versus кой? Тримата, оле. Чакай. Гек 09. Не, скайпа не е факт. Напои усмихнат.
Стой. Мек, ти си за мен. Дабъл. На зомби и бан. XP. Моята душа. Вече правя като Хева, не знам, но и на мен вече. Вече не точно копирам, но той последно време постоянно ходи така и аз виквам, помня, после виждам. Не, държи стопило. Също. Бия. О, стой. Край гадно. Няма го правя в ръчката, че го купирам. Аз просто съм свикнал да правя така. Нямам храна, супер. Ще ям много флеш. Да съм на малко. Над. Че трябва да правя лак. Бой, 33 лева. До 39. До края на епизода ще стигнем ли? Ще разберете след рекламата. Значи следващия епизод. Пичи ще плага. Безплатно. Гледай колко съм дружелюбен. Бой, потърец. Дими.